идеята за Балканска федерация е една прекрасна идея, която се опитвала в доста далечното минало, през 19 век, да разреши неразрешимите противоречия между християнските балкански държави, които се противопоставят на Османската империя, за да не ги дели, за да не бъдат те противопоставени заради една област, каквато е Македония, за към която всяко от тези млади държави има претенции. Тази идея, както знаем, през 20 век се възражда няколко пъти, но също така без никакъв успех. Въпросът е дали от тази прекрасна идея, защото тя е обединяваща, не разделяща, дали тя има бъдеще и дали може скоро да постигнем такова бъдеще. Страхувам се, че не. Страхувам се, че не, тъй като ние наблюдаваме един възход на национализмите, едно противопоставяне, което за огромно съжаление отново повече разделя, отколкото събира балканските народи. Дори ако погледнем това, което става през последните месеци. От една страна сключваме договор за добросъседство с Македония, от друга страна наблюдаваме безучастно как се водят преговори, много сложни преговори между Гърция и Македония, и в крайна сметка този договор, който беше подписан на 17 юни, сиреч вчера, до голяма степен засяга и то в негативен план и българските интереси, българските успехи в отношенията с Македония. Това показва, че въпросите са много по-сложни и биха могли да се разрешат само ако има съгласие между ръководителите на всички балкански държави. А това е трудно за постигане, както ние добре знаем. И най-вече бъдещето доскоро, аз смятах, че бъдещето на тази идея е чрез Европейския съюз, който обединява всички държави. Но ние виждаме, че Европейския съюз по-скоро се дели се на общности, на групи, отколкото да се обединява. Забележете, Вишеградската четворка се обединиха въпреки всички спорове, които са имали в миналото. Аз не виждам подобни процеси на обединение на балканските държави, членки на Европейския съюз. Румъния, България, Гърция. Ако към тази група се присъедини и Македония, мисля, че пак няма да се умеем да намерим това, което ни обединява, а ще продължим да се делим по тези въпроси. Така че близко бъдеще не виждам реализация на тази идея, но се надявам, тъй като тя е много хубава, да се реализира по-далечно бъдеще.